Така, 3 март. Откриваме сезона. Тръпнеме от очакване да видим какво се е случило. Тук в колата сме в компанията на една магнолия. 3 овошки. Ето го батко. И панорамата. Пътя. Чавкаха ли кончета? Значи е тук комшията. Да. Тежички сме доста за това. Ще се пробваме ли? Виждало какво е станало. Все едно не е заравнява. Накси Плюс Радио 103.3. То нямаше чакъл тук, нали? Da sam slobodan od želja I više nemam slabosti Ni za ljubav hrabrosti Sreća niti ima, niti treba Ko će me očarati Много копица има. Какво имаш? Копица. Така ли? От прасенца. Kako to opisati, ne mogu od sreće disati. Našao sam mi До тук портата изглежда здрава. nemam osjećaj, a neko falija. Kako to opisati, ne mogu od sreće. Да се надяваме, че туите са в този цвят, защото е било зима. Sad sam slobodan od želja. Спирам записа за малко. Тук стане голямо и ще пади сянка. Да, тук е много хубаво ще бъде освен това. Едното тук и другото тук по-нагоре. Да го сложим. Добре. Да го пази и сянка смисъл. Да го боднем ето тук така. Добре. Става. Какво ще кажеш? Става. Какво ще кажеш за почвата в момента? Тук ще пази сянка точно. Да. Ще ни пази като стане голямо. На 2 метра ще пази всичко това, ще е в сянка. Да. Да. Да.